Моя трети ден в Кипър. Супер горещо е. Намирам се в Лимасол, втория по големина град в страната, в неговото пристанище. Бях планувала пътуване до Кипър края на септември, когато температурите са по-поносими. А в момента, края на юли месец, наистина е зверската жега и сянката е силно търсена, дори в ранните часове. Най-приятно е, когато слънцето залезе. Тогава всички стават активни. А през останалото време си на сянка, на климатик или на плаж. Това ще направя и аз след кратка разходка из улиците на Лимасол. Тук има и стар град и надявам се да видя прекрасни неща. Подготвям много за Лимасол, но за щастие навсякъде в Кипър, в големите градове има туристически информационни центрове. Като всеки един порядъчен голям град. И в Лимасол е така, дадоха ми 2 карти с основните туристически забележителности. Човека беше супер любезен, каза много готини неща за България, как е бил преди много време, нашето Черноморие, много ме харесва храната, хората. И въобще всички в Кипър са толкова мили и любезни. Сега ще видим къде ще ме доведат тези 2 карти. Газирана вода и хубав сладолед. Не му понася горещината на сладоледа. И на мен. Морската алея е много красиво място. Има кейчета, гледаш красивата вода, зеленина, палми, растителност, тук там е скулптурки. Видях един човек да тича. Истински герой е в моите очи, иначе е тотално празно. Много напича и да, хората са на сянка. След малко я ще отида на сянка. Под някое дърво за кратко. Имам нужда. Ето го, идва, тича. Купих си някои дребни удоволствия от това приятно магазинче и излизам навън. Разходката продължава. Името на магазина каза жената, че е падаща звезда и затова ми подари една падаща звезда към пакетчета с неща, които ще си занеса от дома. Нуждата от климатик е отчаиваща. Тези екстремни температури никак не ми понасят. Това е истината. Вероятно градът е много хубав и жив при вечер, но сега не го усещам по този начин. Единственото, което искам е да съм някъде насъдено или във водата. Това е най-близкото възможно място, на което мога да вляза във водата, да се изкъпя. Дълбоко е, с пладници съм, водата е супер разхлаждаща и красива. Не ми трябва друго. Имам възможността за съвсем кратко да се разходя и с нощна Никозия, столицата на Кипър.
добър завършък на вечерта. Не всичко днес беше по план. Попаднахме в задръстване, защото имаше гигантски пожар на магистралата и беше затворена няколко часа. Случиха се и други неща, не успяхме да минем в турската част, но надявам се утрешния ден да бъде по-добър. Ден четвърти в Кипър. Намирам се в столицата Никозия, най-големия град в острова, най-горещата точка със сигурност. Единствената столица в света, която е разделена на две части от две различни държави. Плана за днес беше да посетя северната част на Кипър и да мина през граничния пункт. Смятах, че имам всички нужни документи, но се оказах в голяма грешка. Нужно ми беше да съм прекарала 10 дни на територията на Южен Кипър, за да ме допуснат. Останах доста разочарована. Казвам го за всички, които си мислят, че винаги съм супер усмихната, супер щастлива. За жалост не е така. Искам да съм спокойна, искам да се наслаждавам през себе си в тази слънчева средиземноморска страна, но просто нещата никак не вървят по план. Няма да се отчаивам, нужно ми е спокойствие и да хапна нещо сладко. Седнах в първото възможно заведение, то е точно до полицейския пункт. Зад мен е оградата, там е ничия земя между двете територии и срещнах в това място един от любимите ми десерти, който опитах неотдавна на гръцки остров. Казва се екмек. Много ванилов крем, сметана, шамфов си, а най-отдолу добре се настанил, хубаво сиропиран кадеиф. Това е нещо като ориенталска кремпита. Истинско блаженство. Може да оправи и най-лошото настроение. И един красив папагал, между другото има вътре. Трябва сериозно да преосмисля плановете си за деня. Оставих 2 дни за Никозия, само защото исках да посетя турската част и дори да стигнем до Кирения, който се намира малко по-далеч от столицата, но човек трябва да е готов и за най-неочакваните събития, особено по време на пандемия. Какво да се прави? Много беше вкусно, но отивам на друго място. Промених плана. Давай! Партито започва сега! Близо съм до курорта Агия Напа, който е най-популярният в Кипър, а това място се нарича Каво Греко или Капо Греко. Гръцкия нос. Чувате писъците, там се вихри някакво парти, явно смелчаци скачат от скалите във водата. Водата изглежда прекрасно, има камъни, идеално за шнорхелинг. Очаквах тук да е тихо, спокойно, да наблюдавам Средиземноморски залез. Съвсем различно е, но това пътуване така или иначе въобще не върви по план. Ще го преживея. Искам да съм във водата, но със сигурност няма да скоча от тук. Не и тази година. Не и доброволно. Доста е трики слизането, сигурно и качването, защото е много хлъзгаво. Скалата се намокрила от множество хора, които се качват и слизат.
5 и 6 ден в Кипър. Остави ги специално за плаж. Намирам се в района на Агия Напа. Тук са ни от най-красивите плажове в цял Кипър. Ниси Бич. Сякаш цяла Агия Напа се изсипала тук, най-популярния плаж, защото е плитък, защото е с супер чиста кристална вода. Има много народ. Прилича ми на Слънчев бряг в България по някакъв начин. Свободната зона никак не е малко, има и платена, естествено. Свободната зона обаче за мен не е вариант, тъй като дори да е 10:30, колкото е в момента, слънцето е супер жарко. Идеята ми е да постоя тук час-два на сянка и малко в водата, която е сравнително плитка. Виждам 100 метра навътре и хората не са се потопили до край, но поне ще се разхладя в нея след малко. Най-накрая намерихме шезлонг, два шезлонга и сянка. Съвсем накрая на зоната. Явно тук трябва да си да още по-рано на плаж. Водата е много приятна, чиста. Мястото наистина е красиво, но това не е моят плаж. Толкова много хора, толкова барове, плитка вода. Въпреки това ще се разхладя във водата, ще отида до това островче зад мен. Ще почита малко на сянка и ще отида в стаята да се почина. Защото след обяд мисля да отида на друг плаж. Плажът, на който съм в момента, се нарича Макронисис, един от най-прекрасните тук. Препоръчан ми е от голям пътешественик, благодаря за което винаги се радвам, когато ми препоръчате готини такива места. В Заливче съм, което е непосредствено до големия плаж и тук е доста по-спокойно. И няма чак такава навалица, поне за сега 10 сутринта. Време е да вляза. Водата. Кристално. Много разхлаждаща. Забравих си шапката. Трябва да я оставя шезлонга и влизам тогава. Душове на плажа, което си е супер, защото водата е доста солена. Вчера на Ниси Бич душовете бяха платени по 1 евро, тези са безплатни. И водата е супер гореща. Тук студена вода няма. Дори в апартамента, в който сме седнали, няма студена вода. Ако всеки иска да си вземе леден душ, не е възможно. Така да се купи лед. Вчера обещах да ви покажа къде е арката. Ето я зад мен. Открих я най-накрая. И много е приятна. Оградена е, за да не може да се качи хладка по нея, защото първо е опасно, второ може още по-лесно да се разруши. Има ограда. Ето така я намерихме. Написахме в Google името и Камара Тол Корака. И стигнахме до място. Последна вечер тук в Кипър. Много е горещо, стана и задушно, до сега не е било такова, но както и да е. За да влизаш в ресторанти, магазини, банцичарници, каквото и да е, тук искат да имаш Cyprus пас. Така или иначе, за да се качиш на самолета, ти е нужен същия пас. Попълваш доста информация преди да
дойдеш в Кипър, след това я показваш. Искат си хората какво да се прави, такива са правилата и всички трябва да ги спазваме, ако искаме да пътуваме. Като за последно съм решила тази вечер да бъде много пишна. Седнала съм в тази местна таверна, за да хапвам рибно мезе. Много наброй малки ястия. Най-доброто от менюто. Добре, че седнахме на тази маса. Видях още неща. Дребни пържени скариди, няколко вида дребни пържени рибки, калмари, туби. Всичко това изглежда доста хрупкаво, пържено за кратко. Обаче порциите никак не са малко, а нещата са доста. Ние с Миро, който снима в момента, сме много добри в тази област. Истински професионалисти, но виждам, че дори ние ще се озорим и препотим. Най-лошото е, че не може да и се сложи лед. Много храна за двама души. Цената на човек е 22,50 евро, но наистина няма изяждане. Сега време за плодове. Лек десерт след разточителното рибно пиршество. Тук се забавлявах, тук ми се случиха не особено приятни неща, но въпреки това успях да запазя усмивката си и да видя и красивото в тази средиземноморска страна. Срещнах се с доста усмихнати и приветливи кипърци, хапнах вкусна храна и посетих някои от най-красивите плажове и места на територията на Република Кипър. Надявам се, приятели, видеото да ви е харесало. Дайте лайк, споделете го с най-близките си хора. Не изпускайте да се абонирате за канала ми, ако още не сте го направили. И внимавайте кога ще посетите Кипър. Юли и август са горещи месеци, само за най-издръжливи. Така че, чао, до скоро и приятен път!